Бюджет от над 28 милиарда евро. Това са средствата за цифровата сфера, заложени в проекта на бюджета на Европейския съюз за следващия програмен период 2021-2027. Ресорният еврокомисар Мария Габриел съобщи, че успява да договори отделна програма Цифрова Европа, която ще разполага с 9 милиарда евро. Целта – Европа да не изостава в технологичното развитие. За мен Европа, ако иска да бъде лидер, ако иска да носи полза с цифровизацията, е необходимо да увеличи инвестициите. Виждаме какво се случва в останалите части на света. Виждаме какво се случва в Щатите, в Китай, в Япония. Конкретен пример давам с киберсигурността и защо така отстоявам в рамките на новата програма да има повече инвестиции. В момента публично-частното ни партньорство за киберсигурност е 1,8 милиарда. Съединените щати за 2016 са инвестирали 19 милиарда, за 2017 30. Програмата Цифрова Европа обхваща 5 ключови направления – цифрови умения, киберсигурност, суперкомпютри, цифровизация на публичната администрация, изкуствен интелект. Освен това, и през новия период ще бъде продължена една от успешните програми за младите хора – Еразъм Плюс. Искаме повече и повече студенти да трупат опит, да могат да обменят практики, да развиват своят личностен и професионален проект, да го реализират. Програмата има за цел да изгради стабилни партньорства между образованието и бизнеса за насърчаване на иновациите и конкурентоспособността.